на Бургас, господин Димитър Николов. Благодарствено писмо и за фирма Красико Спорт, които също се отзоваха и подкрепиха традиционния турнир. Благодарност от спортен футболен клуб Свети Никола и за Зоналния съвет на Българския футболен съюз град Бургас. И сега започваме с наградите от турнира. Награда за ферплей за районно полицейско управление Средец. Наградата ще връчи господин Иван Марков. Следва правителна на човека Тодоборец, както стана дума вече. Един от хората, който надява за бургарския футбол. И с чиято помощ се надяваме отборът да влезе в третия футболен ешелон. Награда за ферплей на Регионален център Гранична полиция, Република Сърбия, граница с Република България. Наградата ще връща господин Радостин Кишишев. Радостин Кишишев няма нужда от представяне, футболна легенда на град Бургас. Футболиста с най-много мачове на Конфликтната висша лига и един от лидерите на националния отбор на страната ни. Още една купа за ферплей, честна игра за Международна полицейска асоциация Крушевац. Здравейте, връчва Павлин Ковачев. На четвърто място в традиционния турнир на спортен футболен клуб Свети Никола тази година се класира област за дирекция на МВР Видин. Наградата ще връчи комисарът Дина Чорачев, качава тогава от областна дирекция на МВР Бургас. Честито, тази година не е толкова накъсано. Тази година ви отпуснахме малко така въжето, но до година ще спечелим, да знаете. Заповядайте, живи и здраве, все така борбени. Трето място в турнира за отбора на пожарна безопасност и защита на населението, град Бургас. А наградата връчва директорът на пожарна безопасност на Бургас, господин Васил Василев. В турнира се класира отборът на регионална дирекция Гранична полиция летище Бургас. Отборът ще бъде награден от заместник-кмета Лорис Манойлян. Честито, много се радвам. Чести гости на летището. Много прави за нас нека заедно. И стигаме до победителя в турнира през тази 2018 година. Това е отборът на областна дирекция на МВР Враца. Отборът ще бъде награден от господин Димитър Николов, кмет на община Бургас.